Мълчуганите. Зареждане, операция десерт. Депортиране и сервифициране на торта. Честит рожден ден, празникът е ваш. Честит на нас, а не на нас. Честит рожден ден, ура! Чудесно! Докато си ям тортата, я изпейте от начало. Как вървим, номер 5? Операция десерт е в ход. Евакуирахме гостите, намерихме тортата и използвахме клоуна. Отлично. Подгответе тортата за превоз към щаба, докато аз поговоря с добрите деца от другата улица. О, това са мълчуганите. Пак ли ще откраднете тортата ми като други години? Точно така. По-добре, отколкото вие, глездовци, да я ядете. Не се съпротивлявайте. Дайте ни тортата и си отиваме. Точно щяхме да започваме с иглите. Останете, моля ви. Настояваме. Вие не разбирате от добра дума, нали, послушни гадинки? Четвърти? Да! Първо ще ви смачкам хубавите личица, а после взимаме тортата.